Защото не мога да че го удари, но виждаш как се отлепя канопито от това и изведнъж каза и се взривява. Това бромбозът малко. Курнавилица, нещо здраве. Можеш ли го следиш това? Да. Да, ама не и Федър план. Нали? Дребно, нервно и бързо. То като пилон рейсър. Искаш ли да седнеш, да не паднеш? Ако мине през главата ми, сигурно ще падне.